Хората ви очакват. Има ли публика? Има ли фенове на дрифта? Има ли тунинг маняци? Момчета, дами и господа, които ще вземат и участие на втория кръг от националния дрифт шампионат Сепарева баня. Следващия уикенд ви очакваме на 14 и 15 в Сепарева баня. Там, дами и господа, битка ще вземат всички модифицирани топ модели. Всички най-добри дрифтъри ще се сборят рамо до рамо, един до друг, броня в броня. Заповядайте на 14 и 15 в Сепарева баня. Точните моменти на Тунинг Шоу 2014 година. Отново, дами и господа, най-атрактивните, най-шумните и най-големите дрифт майстори. Начало с BMW E36 2.8 Турбо. Цели, дами и господа, 400 конски сили. Дами и господа, Стефан Цанков Арчи! Стефчо Цанков, виждате какво майсторско влизане в цялата колона направи. Второ място за него в първия кръг на националния дрифт шампионат. Голям талант, голям майстор. Дами и господа, втори зад него в своето индивидуално представяне пред най-верната публика на дрифта и на шоуто. Дами и господа, с BMW E30 3000 кубически сантиметра с 286 конски сили. Явор Алексов! Аплодисменти за Явор Алексов, представител на Мирафьори Кармоца, уважаеми приятели. Следващия, който ще се представи тук пред вас със своя зашеметяващ огромен двигател, само скромните 4,4, дами и господа. V8 към някъде 300 коня, дами и господа, Стефан Зашев! Стефан Зашев за вас, дами и господа! Отново виждам от отгоре на